кога ще мълча и ще бъда послушна? До кога ще търпя и да вярвам на другите? До кога ще мълвя, скрита във ъгъла, а вътре крещя без глас и нивга не чута? До кога ще боли в сърцето ми рана? До кога широко вратата ще хлопа? Да влиза, излиза кой когато реши. До кога ще ридая за всички умрели? До кога ще се боря с живите днес? И ще мисля за утре, все едно е някаква чест. До кога ще ви вярвам каква съм била? До кога ще буксувам долу в кълта? До кога ще се интересувам от вашите дела? До кога ще доказвам, че уж съм добра? До кога ли ще правя удобни неща? До кога ли ще чакам отговор да получа? До кога ли ще мисля, че нещо без мен в живота ми ще се случи? До кога ще отлагам да бъда щастлива? До кога ли ще чакам друг да ме направи щастлива? До кога ще преследвам чужди мечти, за да се вписвам във вашите среди? И с балона под наем ще препускам в чужди съдби. И уж славно, но бягайки бавно от моята пропаст, ужасно боли. До кога ще търся смисъл в живота? До кога ти, животе, ще бъдеш в главната роля? До кога ще тъпча и преглъщам гнева? До кога ли ще бъда рубиня на страха? До кога ще се вглеждам във всички и всичко и пак ще се губя във вашите мисли? Коя съм и що съм, никой не знае. До кога ли ще чакам вашата команда, задача да имам, да следвам на празно? До кога ще ви обичам през липсата гадна и през неверието в утре? До кога ли ще търся награда за отличие? Омръзна ми, писна ми в окови да тичам. До кога ще се уча свободно да дишам и от сърцето да обичам? До кога другите ще бъдат виновни? До кога те ще са в главните роли? До кога ще мечтая без да чувам сърцето? До кога ще живея като сянка в небето? До кога ще затварям очите прозрели? До кога ще потъпквам емоциите смели? И защо ли отлагам? До кога ли ще бягам? До кога ще си казвам не мога и че не заслужавам? До кога със себе си аз ще се боря? До кога решението все ще отлагам? До кога все някой ще се явява да си мисли, че знае по-добре от мене коя съм? А нощем, сънувайки всичко и всички и себе си най-вече. И то е ужасно, защото е толкова истинско. До кога ще затварям прозорците, за да остана? До кога ще спасявам, мислейки си, че помагам? До кога ще се грижа, защото се чувствам ненужна? До кога ще обичам от страх да не ви загубя? До кога ще ви давам, защото се чувствам виновна? До
ще се мъча, илюзиите да сменям и в други животи да бъда статуя. А в моя коя съм забравена роля и в радиото някаква тъжна песен. До кога ще умирам тук и сега? До сега, до сега. И когато заспя, се раждам отново, друга съм. А вие сърдити и бесни, ще псувате много, упрекващи и смешни, умиращи отново. Не знаеш ти къде сте, загубили порив. Не, мене вече ме няма, друга съм от сега, защото ми писна от чужди награди, от почет без чест и достоинство няма. Доскоро ви казвам, не, това е моето с Богом. Вчера го нямам, утре отново, а днес е свобода и ще живея от щастие много.